Днес град Павликени отново напомня за себе си. И това с право го превръща в притегателен център за всеки, който иска да се занимава активно със спорт. При това забележете, не само в свободното си време. И всичко това благодарение на точната преценка, умели ходове и конкретна стратегия за развитие на изпълнения със съдържание мисловен процес, касаещ спортната картина в града и региона, дело на господин Емануил Манолов, кмет на община Павликени. Благодаря за проявения интерес от Дон Балувър и адмирирам такива екипи, които популяризират развитието на спорта и в провинцията, в малки населени места, в по-малки общини, каквито сме ние. Мога да кажа, че в нашата община се развиват активно доста спортове, доста видове спортове. Само така като предговор да кажа, че ние се гордяваме много с нашият футболист Кирил Ракаров, вечна му памет, национална България, излязъл от редиците на Червено знаме Павликени, състезава се в Цедения, в ЦЦК. На него име е кръстен и градският ни парк. Също с Николай Ганев, олимпийски шампион по плуване. Сега в по-новата история нямаме такива изявени елитни спортисти, но нашата цел е да работим в тая насока, от Павликени да излизат изявени спортисти. Развиваме най-вече детско-юношеските спортове, особено напреднали сме в клуба по волейбол, където нашите формации участват на състезания, печелят първи места. Младежи, юноши, сега заминават също в Несебър на международен турнир. Също хандбалната секция е доста развита с 4 отбора, 2 мъжки формации, 2 отбора от момичета. Преди доста години, може би преди около 20 години, Павликени имаше женски отбор по хандбал в Републиканска хандбална група. Последните години доста така добре се развива клуба по киокушинкай карате, където имаме на световно първенство за младежи бронзов медалист и няколко републикански шампиона. 60 години от клуб по водни спортове чествахме тази година от основаването, които правят в юни месец на язовир Стамбулийски един воден празник с водни състезания, с преплуване на язовира. Участват ежегодно в традиционното преплуване на река Дунав в край град Свищов. Клубът ни по тенис на маса също набира скорост. Сега по програма за развитие на селските райони спечелихме проект за изграждане на покрит плувен басейн 25 метров. В момента тече процедура за избор на строител, така че се надявам до другото лято да имаме едно модерно съоръжение и да наблегнем на плувните спортове, след като имаме база за това нещо. В запазена марка и авторитет при изграждането на спортисти с характер и волеви качества отдавна са се превърнали колективните надпревари в волейбол и хандбал в града. Допълнителна предпоставка за техния безспорен просперитет е и солидната материална база в Павликени, превърнала се в истинността на познатия рефрен, който отеква със страшна сила в кулоарите тук. Той от своя страна още повече затвърждава безапелационната теза, че играта с топка има специален статут в Павликени. Нашия клуб е създаден 1993 година, на 21 години вече. Имаме групи подготвителни, момчета, момичета, 12 годишни момичета, момчета, 13, 15 годишни и юноши, девойки, младша. От тая година имаме заявка и за юноши старша възраст да играем в А група. Всяка година наши отбори се класират до финалите на Българска федерация по волейбол в различните възрасти. Миналата година се класирахме трети в България на момичета до 12 години и момчета 12 години също, като след нас останах отбори като ЦСКА, Славия и Левски в София. Тази година участваме отново в един международен турнир по волейбол на морето. 3 години подред бяхме на Царево, в момента ще бъде на Несебър за Купа Южно-Черно море. Имаме 2 първи места и 1 второ, като се стремим и тази година да постигнем по-добри успехи да имаме. Значи разплаваме в момента в тази календарна и спортно-състезателна година с 5 групи, от които една група момчета 12 годишни. Бяхме с тях на
държавен финал. Четвърти се класирахме, 11 годишни момиченца, които в момента видяхме 14 годишни момичета, 16 годишни момичета, Б група жени. Значи като класирания, Б група жени, в зона Мизия сме на първо място, 16 годишни момичета сме на пето място и казах вече с момченцата сме на четвърто място, 11 годишни момичета сме в зоната на четвърто място и с 14 годишните сме на пето място. Значи като класирания. Искам да изкажа благодарност, аз предполагам, че и другите клубови са направили това, на кмета на община Павликени, не заради друго, защото ако без неговата финансова помощ, нашите клубови няма да съществуват. Предимно приходите и парите, с които разполагаме, са от община Павликени. Като цяло, нещата, да ви кажа, все по-трудно и по-трудно стават. Трудно се задържа децата в залата. Предпочитат, знаете вече, то сигурно е клише, ама компютри, навънка с деца, с приятелчета. Трудно се задържат в залата. Към алеята на спортната слава в Павликени отдавна своя собствен кът имат и титани от ранга на Кирил Ракаров и Николай Ганев. В железен пример за тяхното дело и естествено продължение днес се е превърнала и голяма част от младата вълна старлети в община Павликени. Инвазията им, наподобяваща на шести в комбинация с доминиращо присъствие на спортния подиум, улови и нашия екип. Откъде е така любовта към волейбол? Ами, откъде? Като бях по-малка, учителя ми физическо. Съвсем случайно така ме извика. Бях, може би, трети или четвърти клас. Съвсем случайно ме извика и оттам... Иначе преди това спортувах хандбал и съответно той ме запали по волейбола. Какво си така пожелаш в перспектива, в обозримо бъдеще и през календарната 2014? Ами, пожелавам си все повече да побеждаваме. Най-вече. И... Надявам се все повече малки деца да идват в залата и да виждат самата игра, самия волейбол. Това, че той може да ги развие по някакъв начин, независимо дали ще е този спорт или някакъв друг. Защо от хандбол, а не някоя друга от колективните да превари? Ами аз съм пробвала да играя волейбол, но повече ми допада хандбол, по-динамичен и по-хубав спорт. Позиция, на която играеш? Аз съм десен гард. Да. Какво си представя, така поставяш в перспектива като цяло, мислиш ли да се занимаваш професионално? Ами, за сега е по-скоро за настроение, пък нататък ще те видим. Удовлетворена ли си така от тренировъчния процес, от треньора, от твоите колежки? Да, всичко върви много добре. Тая година се гласим за първо или второ място. Емблематична атракция в спортен аспект за град Павликени и стимул за децата да се занимават активно с нея е и клуба по Кьокушин на местно равнище. Още от особеностите на твърдия му стил, фул контакт и 100% ефективност сега. Клуба е основан 2008 година есента и е член на Българската карате Кьокушин федерация. Регистриран е в Министерство на спорта. От тогава до ден днешен участваме във всички мероприятия на федерацията. Целият спортен календар, който е залегнат за годината от федерацията, абсолютно всички състезания вземаме участие. Имаме състезатели във всички възрастови групи. Юноши, деца до 8, деца до 10, 12, юноши младша, юноши старша, мъже и жени във всички възрастови групи и категории имаме състезатели. Клуба е от... Имаме 28 картотекирани състезатели, членове на федерацията, и общо около 40 човека постоянно трениращи. Просто в момента сезона е такъв, че те са във ваканция от 5 до 25 август и затова по-малко присъстващи има, по почивки са. Миналата година сме участвали в 7 състезания, целият спортен календар всъщност, като имаме и завоюване 38 медала. Голяма част от тях са златни и сребърни. Може би най-така голямото ни постижение е за пръв път спортен клуб от Павликени участва на световно първенство. Участвахме, България беше домакин за пръв път. От основанието на този стил
беше домакин на световно първенство за юноши и девой, което се проведе в град Варна. Участвахме с двама състезатели. Категория до 40 кг Тереза Давидова и категория 60 кг Теменушка Стефанова, която завоюва и бронзов медал на това световно първенство. Ментор от първо лице в мъжки род или съзидателен образ на всичко модерно, актуално и професионално в спортен план. Това е избрание за достоен наследник на вездесъщия Григор Димитров в тенис средите у нас, ярък талант, какъвто е Александър Митков. Той отдавна е с един ход пред останалите. Както се казва, едно на ум за конкуренцията. Ами, бях в град Варна на един турнир на кортовете на велото, тенис клуб велото, и спечелих трето място. Как видя така конкуренцията, останалите ти съперници? Ами, има по-добри от мен, има на моето ниво, има и по-слаби от мен. Следиш ли така изявите на твоя батко, Григор Димитров? Всички мачове му гледам, не пропускам мачовете му и... Може ли си така идоли в тениса? Ами да. Новак Джокович. Други не. Аз... Федерер ми е любимец, но може би защото Федерер играе с една ръка бекхенд, а Джокович с две. Аз нямам толкова силна ръка, че да играя с една ръка, иначе ако можех, тях. Готов да свири първа цигулка в първенството на ВЕС Еврозападна група е и тима на Общински футболен клуб от град Павликени. Основите за нещо голямо в обозримо бъдеще тук се виждат от разстояние. Щастливите моменти вече чукат без колебание на входната врата. Мисията изглежда лесно осъществима, а в нейн идеолог се е превъплатил работохолик в лицето на старши треньора Илия Пендов. Мога да кажа, че тази година се очаква да е много трудно първенството. Предвид имам, че отборите ни са 16-14 и борбата ще бъде доста ожесточена както за първите места, така и за оцеляване в групата. Както знаете, миналата година поех отбора втория полусезон, като може да кажа с смешните 7 точки бяха и бяха почти изпаднали. След това свършихме с 24 точки, кръг преди края бяхме останали в групата, както обещах на ръководството и на кмета на община Павликени и на президента. Се получиха нещата, които бяхме запланували. Тая година имаме 6 нови състезателя, просто вече надграждаме състава и мисля, че доста добри състезатели привлякохме, като и се има преди, че сме клуб, който не мога да си позволи големи финансови възможности да има и да привлича известни футболисти. Две думи, вземаме футболисти, които едва ли не са отхвърлени от някъде, а при нас се съживяват и после почва да ги търсят по други отбори. Сюжетната линия, с която ви срещнахме днес в община Павликени, оставя светлото усещане за нещо епохално, което предстои да се случи тук, готово да възпомени и спортната гилдия у нас. И то изцяло с положителен знак отпред.